Жените правят една грешка, която не забелязват. Пускат някого в живота си, гледат му обувките, чисти, лъснати и го пускат. Но не се замислят, че това не е гаранция, че този човек ще върви дълго с тях. Скъпи дами, гледайте ги в очите. Позволете му да ви хване ръката. Не гледайте дали има пръстени по ръцете или дали са груби. По-важно е да усетите захвата. Това е най-добрият тест. Запомнете, че погледът доказва намерението на всеки един човек, а дланите са единственият инструмент, който изгражда доверие. Те повечето мъже са свикнали в чужди легла, но не осъзнават, че там не е удобно. Докато малък процент жени са свикнали да си бъдат на мястото, където не се чувстват като гостинки. И знаят наизуст кое копче за кой котон на печката е, как да стигнат до спалнята в тъмното, дори къде да стъпват, за да не скърца паркета. Но повечето мъже ще разберат и ще усетят, че понякога няма по-самотно нещо от нечие докосване. Мъжка болка.